Значи тъга трябва да е. Леле! Колко метра имаш, Павло? Има, има! Събрах! Развива 200 метра от рост! Леле, леле, леле! Идва ли? А къде е скапаната канджа? Скапаната канджа? Не, не отпред са. Кажи, ако трябва да тръгвам натам. Мали! Да тръгвам ли? Бегите, бегите, бегите! Бегите, че идеме! С големия тон! Бягай, бягай, бягай! Саша, изплаш! Yes, бе! Yes, бе! Има попиля! Колека, колека има колин само на това, бе! Пахна тази въдица ли, бе? Не моля сме на макарите! Мале! Движи ли, а? А това беха някакви скумри, бе, аз закачих една. Е, това е добър завършък. Брат ти удари най-голямата. Ти видя ли как скочи най-голямата? Мали! Оплаш се, нали? Ай, кай честно. Кай честно. До тук 2 минути и половина, 3 минути снимаме. Аз снимам от 5 минути след като я закова. С колко влък носи? С колко влък носи? О, фак! Бързия влак! Бързия влак, дойде! Майко, това не спира да развива, бе! Нали? Мале. Още напред. Давай, давай, извиняй. Аз защото гледам и да снимам. И морето са, цел ден. Лудница! Дай напред. Дай Мале! Тя ще накара да глисираме, бе, брат! Кай честно!
Ай, кай честно. Ле-ле-ле-ле-ле. Ай, спри, бе, майка ти дева. Къде ще идеш? Мале... Е, такова чудо за първи път виждам, ватко. Леле, мамо, мила. Сомове на Дунава ли? Ха-ха-ха, сомове на Дунава ли? Клонкове, млонкове, заеби тази работа. Спирам ли? Кай честно. Шеста минута. Сомове на Дунава, викаш. Няма сом, майка! Кай честно. Това на натегната ванс ли е, бе? Мале. Е, това е. Това е играта. Находи си? Да. Малко троли скоро това е. Имам 6 км. Пет. Това ако не е 10 на килограма, те пана. Верно ли бе? Майко! Мале, чак ми стана жега бе, човек. А? Още? А? Да, добре. Добре. Ей, деба, че не мога включи тъпто GoPro. Та е екшън камерата. Е, кай честно. Леля, как заплетахме воблерите, това е ли-ли-ли-ли-ли-ли. Смех на парцали. Признавам те. Ти си стареца и морето, Ивчо. Абе, ти с Lucky Craft ли го удари, бе? Хълукът? Браво! Мания! Мания! Те ни чакат! Вижте ги къде са! Ние си вадиме тон! Майко! В момента ни разхождат тон! В момента правим разходка с тон! Ако искаш! Спирам ли малко? Разходка с тон. Е, това е истински light, ultra light риболов. Леле, майко, 10 минути вече. Още? Мазало! Дига ли се? Давам. Откачи се! Тук е!
Тя просто е тръгнала към тебе. Още ли? Да. О, майко. Браво. Браво, бе, маняк. Мания! Абе, не избяга назад. Ще скочи от водата? Не дей, бе! Не дей, бе, Ивчо! Дай малко на фото пред. Да. Да. Да, да, горе, долу, да. Така е честно. Батенци, искам да смениш макарата задължително. Мале... Слиза надолу ли, бе? Леле, майко! Да дам ли малко напред? Да, но да спре. Гледам нещо е подплашено. Гледай къде са колегите. Лили! Смете колко ни влачи. По на Славка мерните единици са 500 метра това. Не спира. Да. Това е леко на ход напред. Това е спиле, майка, къде бе? Молата се спира. Е, баси. Още ли я дам напред? Майко! Ма тая беше огромна, аз си видях как скочи преди да ти захапе. Навивай. Халуката! Трябва да спасим халуката! Да видиш дълбочината. Да. 50 метра? Къде ще иде, мама иде, но само ако се зачива хубаво. Дай леко на ход. Спри, Душко. 50 метра. Тя ще удари в дъното, бе. Бах, мал. Четиринадесет минути! Дай леко лесно. Ах, морето! Леко лесно. Да, да. И колегите идват. Батенце, неква лудница, край! Дай напред. Само не я напълните, брат, я пъва, може. Край. Не я напъваме, край. Аз ги видях лудци, скачаха, брат, е Биг Мак. Аз ми не си вътре и това, край. Дай, че ми свърши конец, бе, брат, тости ги. Напред. Напред. Казаме ми на лодката ли, казаме, край. Уша на лодката, край, ма не мога да намериме. Малко
Ти видел ли си такова нещо друг път, бе? Всичко е заснето. Само да не ми свърши мястото на картата. Дай напред малко. Напред? Ела те, снимате, бе! Напред. На ход е, да. Е, какво стана с конец? Или това са медузи някакви? Сигурно статъци от медуза. 50 метра? На ход. Напред съм сляв. Просто съм лек ход. О, майко. О, майко. Напред ли? Така е честно. Чувам аванса, какво се поморива? Не, няма такива ролове. Дай малко по-бързо, малко не тая макаричка, ако издържи, сме перфе. Кажи честно. Кажи честно. Маняк. Кажи честно, маняк. Мания! Идвайте да снимате, защото ми свършва мястото на телефона. Майко, 19 минути. 53. 54. 30 я дигам. Важно, че имаш конец, нали? О, конец имам, няма да избяга. Само да не се откачи. Само да не се откачи или да не скъса. Да. Внимателно. Е, баси. Още по-бързо. Да. Ние ще глисираме, бе, само се държ здраво. О, майко. Още ли? Или е тук? Но
че ще се плаши от двигател, човек. А? Майко! Истинско кино снимаме! Истинско кино! Не мръдна ли малко назад? Капитан на туна. Кай честно, брат. Аз им чуш, че я виждам, бе. На сонара. А, може да видиш на сонара, да? Ми, на 50-я метър. Горе-долу. А? Долу-горе си на 50-я метър. Лудница! Ни... Чак телефона да не биде в тебе. Твоя телефон. Не, не, давай, давай. Защото на моему свършва вече мястото. Да, да. Да го видим това животно, бе. Бах му мамата. Няма ли да се измори, бе? Бах ти плуването, бах ти рановете. 23 минути. Жегичка ли стана? Хоп. Епа си. Майко! Тя много се оплаши, бе. Още ли дадам? Извинявай. Опитвам да не е рязко. Да, има нещо на около 30, но там някъде, да. Ехе. Ехе.
по-бързо. Какъв е честен човек, 26-та минута. Имам до 47 минути, тогава спира. Искрено се надявам да извадим за тогава. Няма такава борба. Да. Просто докато завия лодката. По-бързо. Виждам на 32, между 20 и 30 метър. Мамо! Лудница! Мале, то скърца, това лагер и то си е бал мамата. Ле-ле-ле-ле. Пак се лезе долу, мама. Стоя. Много надолу се знава. Семе. 50? 52-77. Удари дъното. Тя се опитва да се откачи курвата. Прилага различни номера. Колко метра е под лодката, да идеме? Край. Току-що удари дъното, край. Дай на ход напред. Ама виждаш ли има повара, край? По-бързо ли? Още по! Ти луд ли си, бе? Ти агресираме направо, бе! Тя отиде на другата страна просто. Баси! На ход съм 10, да. Така често. Thank you.
Е, баси хода. Да намалям ли? Извинявай. Седни е така, да. А? Да, да. А? Близко е. Идеално. Бързо. Е-е. Давай, давай, навивай. Кай, чест. Баси мамата. Абе, това не чуща, не си почива докато те дърпа така до 30-я метър. Мале, и след това развива още. Кво говориш, бе? Чакай. Това е 60 метър. Ето я долу на 50-я метър. Долу е, ли? Долу е, ето я. Цък. А, ми голямо е, брат. Леле! Кай, честно.